I'm private first class Elva Karzova. Аз съм редник първи клас Елва Карзова, а това е инструктаж за камуфлажна маскировка. Първо слагаме черното, покриваме челото, бузите, носа и челюстта, защото това са най-светлите части на лицето. Следващия цвят е зелено. С него заличаваме контурите на лицето. Тази част на челюстта е силно изразен контур. Слагаме малко и на челото. Контурите трябва да се заличат, защото в природата ни няма остри ъгли. Една от най-често допусканите грешки е да не покрием ушите и врата си. Продължаваме с кафявото. Нанасяме го по непокритите места по лицето. Като приключим, трябва да проверим дали някъде не са останали светли петна. Когато съм готова, мога да използвам заобикалящата ме среда като предимство. Здравейте, уважаеми зрители! И през новия сезон продължаваме традицията да бъдем заедно всеки последен петък от месеца. Вие сте с предаването Конфликтни зони, аз съм Атина Пашова. Октомври мина под знака на противопоставянето между Изтока и Запада, което получи нов тласък. На срещата на министрите на отбраната от НАТО, генералният секретар Йенс Столтенберг открито разкритикува все по-агресивното поведение на Русия. Москва беше обвинена, че нарушава подписания в края на 80-те години договор за ликвидиране на ракетите с малък и среден обсег, който на практика сложи край на студената война. В отговор Вашингтон заплаши да се изтегли от споразумението. Връща ли се ядрената надпревара, коментира дипломатът и международен анализатор Илиян Василев. Господин Василев, договорът за ликвидиране на ракетите с малък и среден обсег на действие от 1987 година е под заплаха. Какво всъщност е неговото значение? Той беше един от кръгълните камъни на сферата на сигурността и контрола над въоръжението, особено на ядреното въоръжаване. И след като повече от 31 години той е служил именно за да намали риска, военния риск от конфронтация, той, неговото премахване очевидно не може да бъде посрещнато по друг начин, освен с тревога. Какво е неговото бъдеще след нарушенията от страна на Русия и ответните закани на Съединените щати да увеличат ядрения си потенциал? Това беше неминуемо. Това не е проблем от сега. Ракетата, за която става въпрос, Новатор 9М729, която се разполага върху два комплекса. Един е Искандер, другия е Калибър. Първите изпитания на тая ракета, крилата ракета, са от 2007 година. 11 години Русия е показвала, че има намерение да го наруши и след това го е нарушила. Още 2014 година при президента Барак Обама започват да се правят политически демарши за това, че се нарушава договора. Всъщност, играта на Русия е в два аспекта. От дълги години тя твърди, че тази ракета има радиус на действие под 500 км. Последните години пък твърди, че тя има над 5500 км. Всъщност, в тая зона действа и договорът между 500 и 5500, като тук нещата са на две, така малък обсег на действие, между 500 и 1000 км и между 1000 и 5500, това са среден обсег на действие. Бяха не само разработени, фактически името идва по конструкторското бюро, което е в Екатеринбург, но те бяха разположени такива комплекси. Тях бяха наситени Крим и Калининградска област. С периметъра на потенциално поражение те могат фактически да покрият цяла Европа. Тези, които са разположени в Крим и в акваторията, фактически обхващат целия Балкански полуостров, включително и България. И това вече прави предметен наш интерес, тъй като касае нашата сигурност. Ние може да не сме ядрена държава,
Но системите за защита, очевидно, на НАТО трябва да отчитат и появата на кардинално нова заплаха, там, където ние досега сме приемали, че международният договор, който е сключен, ни е гарантирал. Очевидно, това не е истината повече. Започва ли нова ядрена надпревара, студено или горещо противопоставяне ни очаква? Тя вече е в ход в момента, в който някой е тръгнал да произвежда Русия тази ракета, при това не е само тази ракета, а надпреварата и в свръхзвуковите или хиперзвуковите ракети. Изобщо тя си върви. Проблемът на Русия е, че тя влиза при по-ниска база от тази, която имаше Съветския съюз, в надпревара въоръжаване и този блъв фактически в момента президента Тръмп заяви, че ще бъде така повикан, в смисъл платен. Защото Русия не може да издържи на надпревара въоръжаването и в този смисъл и днешното посещение на Джон Болтън в Москва ще занесе едно послание. Посланието, че имате два пъти. Първият път е да махнете тази ракета и да се съобразявате с договора с проверими доказателства. Втория път започваме да се надпреварваме и в тази надпревара вие няма да издържите просто финансово, икономически и всякак. И третата линия, която според мен е също валидна, че в това уравнение вече трябва да се отчитат и възможности на третия играч. Китай, разбира се, това излиза извън зоната на периметър на НАТО, но от гледна точка на сигурността на САЩ, това също все пак 5500 километра са доста голяма дистанция и те могат да похванат от различни бази и точки на изстрелване и самата и Аляска и други територии на щатите. А може ли дипломацията да помогне в този случай? Със сигурност фактически Джон Болтън това прави в момента. Той преговаря. Лавров в това отношение също се опита, но това е много странно. Знаете ли, дипломацията е изключително полезна, когато дипломатите имат периметър на маневър. Когато дипломатите, тяхната задача е сведена до това само да пропагандира, т.е. да оповестява гледните точки, които са взети на най-високо равнище, тя очевидно е много лимитирана полза. Да припомня, че миналата година, когато Мария Захарова и Рябков, който е заместник министър на външните работи на Русия, бяха принудени да вземат отношение по този въпрос, те направиха изказвания точно в стил, че няма никакво нарушение, едни дребни игри от гледна точка на това, тези ракети могат да бъдат с допълнителен резервуар горивен, с което ги може да се увеличи и тяхната дистанция и съответно като се съкрати, пък могат да паднат по 500 км. Едни такива дребни пропагандаторски усилия, той тип дипломация не може да помогне в никакъв случай. Но дипломация, която изследва възможности за компромис, като те са взаимни и най-вече да стъпят върху проверими факти, т.е. руската страна да предостави доказателства, които могат да бъдат проверими, че тя не е нарушила, подобен тип дипломация, разбира се, че е полезна и тя би могла да разреши проблема, защото пак повтарям, Русия няма как да спечели нова надпревара във въоръжаването, включително ядреното. Какви ще са последиците за света и в частност за Европа? Ами, 14-та година, когато президент Обама заплашва, че ще излезне от този договор за ограничаване на ракетите с малък и среден радиус на действие, тогава именно европейските лидери убедиха Обама, че не трябва да излиза от този договор, защото излизането на договор ще постави европейците в по-несигурна среда. Сега Тръмп тръгва по друга линия и според мен той има основания, тъй като независимо от това ние как интерпретираме фактите, те не се променят. Наличието на тези ракети в Калининград и в Крим, а и на самата територия на Европейския съюз, на европейската част на Русия, те недвусмислено показват, че заплахата е с нас. Без значение дали имаме този договор, престава да действа като сдържащ фактор, той започва да действа като фасада.
по-добре да се изправим пред реалността, отколкото да си замазваме очите. В този смисъл президента Обама, вероятно и той би могъл да направи този ход, но за да не се нарушават междуатлантическите отношения, той стъпи крачка назад и не излезе от този дълго. Сега Тръмп е друг. Той прави нещата такива, каквито ги вижда, без да се съобразява много с политическите така нюанси в оценките. Всъщност в Европа има два типа оценки. Британия се присъедини към действията на Вашингтон, резерви изказаха Макрон и канцлера Меркел, но те самите също нямат аргументи, защото аз разбирам канцлера Меркел. Калининград е фактически съседна зона. При нас също проблема е много остър. Ако погледнете от Крим какво е разстоянието, това, и те ракети калибър, те не са насочени към другите. Има цели, които се позиционират, но това искам да кажа и на зрителите, че Русия отдавна плаши със своите ракети. Тя плаши в продължение на 60 години. Плаши фактически всеки голям център, град в Европа, в щатите, под прицел на тези ракети. И както виждате, тези ядрени заплахи не са попречили на тези икономики, на тези градове да се развиват и гражданите в тях да живеят със сигурност и да бъдат по-богати и по-процъфтяващи. И обратно, тези градове и тези области в Русия, от които са били насочваните ракети, от които са били управлявани, те потънаха в икономическо безвремие, в бедност и изобщо страхът не е алтернатива на развитието, нито пък субститут. В този смисъл Русия може да сплашва, това добре го прави, но както България, така и Румъния, така и всички членове на НАТО в нашия регион, те винаги могат да разчитат на ядрения чадър, на ядрените държави, които са НАТО и там действа просто без никаква задръжка и без никаква засечка доктрината за гарантираното взаимно унищожение. Тоест, Русия не би могла да прибегне до ядрено оръжие без да рискува собственото си унищожение, именно в рамките на тези взаимно гарантирани удари. А в този контекст как тълкувате позицията на НАТО? Аз мисля, че е много правилна позицията на НАТО, тъй като НАТО не може да не оценява военната опасност. Това е добро на тази организация, че в политическата целесообразност отстъпва на заден план. Това са военни, които те трябва извън конюнктурата, която е съответна, и те трябва точно да преценят каква е заплахата, какви са отговорите, за които държавите могат индивидуално и най-вече солидарно да отговорят. И в това отношение, ако щатите, защото да не забравяме, че това е заплаха за излизане от договора, още не е реалното излизане. Реалното излизане трябва да стане чрез демарш. Вербална нота и анонс от правителството по дипломатически канали. Това още не е факт. Аз мисля, че НАТО дава много точен отговор от гледна точка на реалната опасност. И този отговор, вече той може да бъде моделиран от политиците, но той ще си остане ефективен, защото военните, за разлика от политиците, се занимават с реални заплахи и те трябва да имат реален отговор, тъй като политиците винаги могат да бъдат сменени, а сигурността на държавата не може да бъде подменена. Трябва и може ли България да има позиция по тази тема, след като, както и вие казахте, тя не е ядрена сила? Това няма никакво значение, но ние сме потенциален обект на ядрен удар. В този смисъл аз съм от гледна точка на вашия въпрос, дали трябва? Да, трябва. Дали ще го направи е друг въпрос. Ние по принцип, когато става въпрос за руска заплаха, ние се снишаваме, защото това у нас се приема като политическо достоинство. А от гледна точка на военните, на специалните служби, ето там е проблема. Защото политиците могат да се снишат колкото си искат. Но от гледна точка на задължението на армията и на специалните служби да осигурят защитата и протекцията на държавата, това вече е друга работа. Дали го правят, е вече друг въпрос. Аз съм малко скептичен, защото очевидно, като не ядрено насилие,
Ние нямаме... Ето, примерно, да ви дам въпроса с модернизацията на армията. Ние нямаме собствени активи, с които може да неутрализираме заплаха от балистическо ракета и нападение. Единственият шанс това нещо да стане в рамките на колективните отговори. Такава система обаче има базирана в Румъния. Такава система има базирана и в Полша, но ние нямаме самостоятелно такава система, ние сме проявили интерес. Ние още не сме решили най-първоначалните от АБ-то на модерната противовъздушна отбрана, да не говорим, че нямаме и радари, изобщо много неща нямаме. Другата тема, която нагнети напрежението, бяха осуетените кибератаки срещу важни международни институти, сред които Организацията за забрана на химическото оръжие. Група европейски държави, начело с Великобритания и Нидерландия, приписаха активността на руските служби и това доведе до ново удължаване на санкциите срещу Москва. Какъв е мащабът на киберзаплахите и можем ли да се защитим? Потърсихме мнението на университетския преподавател и бивш депутат Минчо Спасов. На първо място, господин Спасов, ви моля да обясните разликата между хибридните войни, информационните войни и кибератаките. По общото понятие хибридна война, тя обхваща в себе си информационна война, която пък се осъществява преди всичко чрез кибератаките, но тя може да се осъществи и чрез медийни атаки, дезинформации и други инструменти. Общото понятие е хибридна война. Хибрид означава смесица. Това е нещо, което е комбинация от две съставки, две или повече съставки. Тя е неконвенционална война. Тя не се води с пистолети, с оръдия и ракети. Тя се води преди всичко с цел промиване на общественото съзнание, въздействие върху общественото съзнание в посока неговата всяване на страх или всяване на други внушения. Как явления като кибератаките промениха съвременната среда за сигурност? Съвременната среда за сигурност се променя и от технологиите, и от хората, които работят с тях. Очевидно е, че нещата са комплексни. В момента все повече виждаме, че съвременната война започва преди всичко на информационния фронт. И затова основните играчи насочват все повече ресурси. И човешки, и финансови, и интелектуални към сферата на киберпространството. Кои са най-уязвимите групи при подобни посегателства и как можем да се защитим? Всички сме уязвими. Преди всичко наивните хора. Вие виждате, че подобна агресия има дори и в частноправния сектор. Телефонни измами, има измами с фалшифициране чрез използване на новите технологии. Множество и безкрайни са средствата. Може би най-простото лекарство е да бъдем много внимателни. А какъв е реалният мащаб на кибератаките, в които Западът обвини Русия в началото на месеца? За да имаме поне бегла представа за мащабите, трябва да отчетем, че движенията и развитието на кибератаките не са от вчера, не са от миналата година и те не са едностранни. Само от изток към запад има, разбира се, информационни атаки в обратната посока. Много силно в това отношение беше на времето и израелското разузнаване. Така че много трудно би могъл да се даде категоричен отговор на този въпрос. Важното в случая е, че при кибератаките и при хибридните войни би следвало страните да се придържат към някакви рамки, за да не се прескочи прага на член 5 от договора за НАТО. Именно това обещава НАТО, че при подобни случаи ще задейства член 5 от Вашингтонския договор – колективната отбрана. Как ще се случи това на практика? НАТО обещава, но не знам дали ще може да изпълни. Защото многофункционалността, разнообразието на атаките едва ли могат да бъдат
обхванати от член 5, освен ако наистина не извадим оръжията или да дръпнем щепсела от контакта и да изключим компютрите. При кибератака как се установява дали е нарушен суверенитетът на дадена държава и как се доказва кой е агресорът? Въпросът е технологичен, макар и трудно, той е технологично решим. По моя информация има 2-3 държави в света, които могат да проследят източниците на атаката. Друг въпрос е дали те ще споделят със своите съюзници, които са станали жертва на подобна атака. Но технологично това е обозримо възможно. Въпросът е, че юрисдикцията на нападнатата държава не съвпада с юрисдикцията на нападащата, а и в случаите, ако една умна нападаща държава иска да излезе извън светлината на прожекторите, тя ще използва аутсорсинг на ети частни компании, с които тя ще каже, че няма нищо общо. Къде е границата между отбрана и нападение в киберпространството? Какви етични норми са в сила там и кой съблюдава тяхното прилагане? На война като на война и двете страни използват умерено неетични норми и интензитета на отбраната се определя от интензитета на нападението. А как можем да сме сигурни, че когато се отбраняваме, всъщност не нападаме? Не можем да сме сигурни. Най-добрата защита е нападението и често се прилага. Генералният секретар на НАТО обяви, че киберпространството се приравнява като военна оперативна област на земята, морето и въздуха. Предстои ли създаването на кибервойски и как ще изглеждат те? Наченки на такива кибервойски има. Във всички развити отбранителни системи вече има подобни звена. Размерът на тяхното разрастване и дали отделните държави наистина ще развият ресурс в рамките на своите министерства на отбраната, на вътрешните работи, на специалните служби или ще ползват външни изпълнители за изпълнение на подобни отбранителни или дори нападателни поръчки, е въпрос на избор на всяка от държавите. Може би НАТО ще трябва да вземе колективно решение към кой от двата подхода да се насочи. До каква степен са уязвими българските институции? С какви способности за киберотбрана разполага страната ни? За добро или за лошо, електронното правителство, колкото и да говорим за него, малко правим. Наличието на едно развито електронно правителство е уязвима точка на всяка държавна система. При нас то не е развито и това по един или друг начин ни предпазва, просто защото го няма. А самите целенасочени системи за сигурност не са кой знае колко ефективни, но това е въпрос на технология, който не би могъл да се обсъжда. И тази година Исландия беше домакин на годишните учения Северно предизвикателство, в които взеха участие десетки експерти по обезвреждането на експлозиви. Повече за маневрите в следващото видео. Самоделните взривни устройства продължават да представляват най-голямата заплаха за войниците на НАТО при изпълнението на мисиите им в чужбина. Самоделните бомби са в основата на всеки един атентат по света, независимо дали ще е в сърцето на Европа, Близкия изток или Южна Азия. Наричат ги невидимите убийци, защото се правят от евтини и достъпни подръчни средства, но имат изключително смъртоносен ефект. За да са в крак с времето и тенденциите, като всяка година десетки експерти на НАТО по обезвреждането на експлозиви се събраха в Исландия, за да обменят опит и знания.
Учението Северно предизвикателство 2018 участват 24 екипа от 16 страни, които работят както на сушата, така и в операции по претърсването на морската среда. По време на маневрите, в които участват 300 души, разделени на 150 оператори и 150 помощник оператори, се провеждат по две задачи на ден. За целта използваме около 500 бомби. Сценариите, които разиграваме тук, в Исландия, се основават на предишни задачи. Използваме процедури и техники за обезвреждането на самоделни бомби, които сме откривали в миналото. Целта е да разиграем колкото се може по-реалистични сценарии. Това изисква да се навлезе в дълбочина в детайлите, но този подход отнема време. How big's the charge? You're on the... Bardo! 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 От няколко години неписано мото на НАТО е по-добрата оперативна съвместимост на силите, което позволява на военните от различни страни в Алианса да работят като едно неделимо цяло, защото всички са наясно, че това е ключът към успеха на всяка една операция или мисия. Понеже споделяме общи ценности и подобни оперативни процедури, това ни позволява да работим заедно и да сме една от оперативните тактически групи, която действа от името на НАТО, затова и тренираме заедно. Именно това ни събира и само така може да завършим всяка задача ефективно. Това, което правим, е актуално за съвременния свят. За жалост, подобни неща се случват постоянно по света и ние трябва да сме готови за тях. Това беше всичко, което искахме да ви разкажем при днешната ни среща. Следващият път ще си говорим за най-мащабното учение на НАТО от времето на студената война Trident Juncture 2018. То започна в региона на Северно и Балтийско море с участието на 50 000 военнослужащи от 30 нации с повече от 10 000 единици бойна техника. Бъдете с нас и след месец, а до тогава останете с програмата на Военния телевизионен канал. Има хора, които работят в НАТО и които дават най-доброто от себе си да пазят света. Нашата работа е да пазим тях. Често хората имат погрешна представа за охранителите и смятат, че те трябва да изглеждат като мачовци, но всъщност служителите, които работят в отдела за близка охрана на НАТО, не се вписват в този типаж. Охранителят е обучен да прави много неща. Той трябва винаги да е в готовност да прави това, което се изисква при нормални ситуации, в напрегнати ситуации и ситуации с висок риск. Ние постоянно подобряваме нашите умения, изучаваме и тренираме с нови оръжия, подобряваме нашите шофьорски и комуникационни умения. В отдела работят няколко много високо квалифицирани жени агенти, но за жалост в момента не са чак толкова много. Ние активно нямаме жени в нашия отдел. Да работиш като охранител в НАТО е голяма привилегия. Това е високо профилирана среда с високо профилирани специалисти. Задачата ни е да пазим мъжете и жените, които наистина оказват влияние върху света.